LM Studio представя Семейство Ръбъл. Какво под... Бети, какво му е на това дистанционно? Спокойно, Барни. Просто има нужда от нова батерия. Уилма, мислиш ли, че съм напълняла? Глупости, носиш тази рокля от 1960 година. И още ти стои добре. Знаеш нашите трикове. В следващия епизод Просто се чудя как един възрастен мъж забива кракът си в топка за боулинг. Тренирах ново хвърляне. Не е важно. Просто го измъкни. Добре? Бам-бам, дай триона. обработка LM Studio.